Здравейте, аз съм Мария, а вие сте с Между нас казано. Днес ще ви срещна с Петър и Николай Очкунови. Илчовице, млада невесто, ти чували си разбра. Добре дошли на Петър и Николай Очкунови. Не сме се виждали от много, много дълго време. Добре, заварила. Ние също сме изключително радостни да гостуваме в твоето прекрасно предаване. Не сме се виждали от, може би, в такъв състав, май от 3 години, така горе-долу. Приблизително. Да, приблизително. Случиха се доста неща. Какво се промени за тези 3 години? Мисля, че при тебе нещата са по-осезаеми, колкото при баща ти. Да. Ами за тези 3 години всичко, много неща се променят. В творчески план с пеенето все повече идеи идват. И така... Вече имаш 2 песни. Да, вече имам 2 песни, които зрителите на Фолклорът ви могат да гледат. С пеенето идват нови идеи, така поех по самостоятелния път. Имаш ли идеи за още песни? Да, определено имам идеи. Надявам се да дойдат добри времена и скоро време да издам и първият самостоятелен албум. Значи са доста песните, които така си набелязал. Да, определено. Даже сега очаквам началото на лятото да влизам в студио да записвам нови песни. А решил си вече със сигурност да тръгнеш по този път? Може и да е хобби, то времето ще покаже, но пък си тръгнал уверено по този път. Определено. Ти даваш ли му съвети как избирате песните? Помагаш ли му при избора на песни или пък той всичко сам си го оставил, той да си преценява как да стоят нещата? Ами той се консултира с мен. Да, и сега и като пътувахме днес, пак си говорихме. Музиканти за това си говорят, за пеене. Набелязали сме няколко песни и... Надяваме се, че COVID-а ще отмине и лятото ще може той да запише нещо, пък и искам да запиша още 1-2 дуета с него, да имаме така, нали? Да, добре ви се получават. Набелязал съм няколко песни, но не сме ги още така са спрели на коя окончателно, защото времето е такова, че не може да... Как се живее в това време? Как живеете? Защото предполагал ли си всъщност някога, че ще дойде време, в което няма да можеш да ходиш в петък, събота и неделя на работа? Предполагал ли си? Никога, но винаги има първи път. Много неприятно вече цяла година. Много се надяваме, че пролетта вече ще изчезне този COVID или пък няма да бъде толкова силен и опасен, за да може да си... правим това, което най-много обичаме, което най-много можем. Липсва ли ти хората, това да ходиш, да си сред хора, да можеш да пееш? Липсва ли ти това? Много ми липсва, даже много хора ми се обаждат по телефона, питат ме как съм, добре ли съм, и аз винаги им отговарям. Надявам се, че лятото или най-скоро време ще сме заедно по площади, събори, да. Защото нашата професия е такава, свързана с хора, с струпване на много хора, с игри, с хора, а той COVID засегна най-много нас. Наистина най-много сме ние така ощетени. Наред с хората, които са в заведенията, с ресторантите, някакси, то са скачени съдовете всъщност. Как се чувстваш ти самия? Аз по принцип съм така общителен човек и тая пандемия не ми се отразява психически. Смисъл такъв, че
опитвам се да си кажа, че това е нещо временно, че то ще мине и ти не трябва да минем под това изпитание. Готов всички така, ама нещо да. временно, вече мина една година в чакане на временното. Спокойно си живея, не се притеснявам, нали, и мисля, че така и трябва да бъде. Сега как минава един твой ден? Един мой ден, излизам сутрин около 10:30-11, аз съм от Пещера, хората знаят, виждам се с мои приятели около 5-6 човека. Има така една лавка, да се каже, където продават закуски, там си пим по едно кафе. 1-2 часа виждам и се поговарям и си. Да. Някои казват, това е опасно, други казват, не, няма нищо, нали? Както е насякъде, има противоречиви мнения. Но в крайна сметка човек не може да се заключи в къщи и да стои сам. И, нали, това може би е месец, може да изкараш, предполагам, но пък в някакво дългосрочно време в крайна сметка имаме нужда да общуваме помежду си. Нали? Много неприятно, защото не може и да пътуваме. Да. Не само за участие. Примерно ние лятото си сме си ходили на почивка, ходим някъде на курорти с семейно. Да. Сега не мога да отидеш никъде. Никъде. Но надявам се, че ще отмине това време. С Богом, братя, тръгнувам право за Германия. Стара майка останува, мали деца да гледа. Останува, мали деца да гледа. Одиме, пееме, сълзи рониме, който пръв замине, салко кониме. Одиме, пееме, сълзи рониме, който пръв замине, салко колниме. Въпреки всичко, което се случи, успяхте да направите две песни. Една... две самостоятелни песни. Да разкажем малко повече за нея. Ники ти записа С Богом, братя, много популярна песен от миналото, но пък интересното беше, че сега никой не я беше записвал всъщност и то от много-много години не я бях чувал. Да. Как така се спря на нея и кое ти хареса в нея? Значи, ако има няколко песни, които са ме накарали да се влюба в македонската музика или изцяло в фолклора, една от тези песни е С Богом, братя. Знам я от много години, чувал съм я от моите родители. Почти на всяко събиране тя беше част от репертуара. И тая песен така ме е в сърцето, вътре в мен от много време. И я имам записана от 2010 година в един от албумите ми. Просто сега дойде времето да я запиша. Да излезе така на бял свят. И тя е хубава народна песен с македонски аранжимент. Нали? Тя си е македонска да, песен. Да. И мисля, че стана добре така и харесва се. Петю, при тебе. Как се спря на твоята песен? Ами на правила мома тази песен от много време я знам. Препявал съм си я и реших да я запиша, понеже хубава песен, обаче не е много популярна. Не е... Точно да, и тя е от този тип песни, които почти всички я знаем, но пък не е от най-записваните. Масово, да. Какво планирате? Казахте, че ви се прави дует. Към кое сте се насочили? По-шлагерното, по-македонското, Ники, при тебе? Ами аз шлагерните съм нахвърлил 3-4 идеи за македонски дует. Мисля, че в годините, да ни прозвучи нескромно, македонските дуети си останаха клас. Да. Говоря за много години, за много певци. Просто песните са мелодични, текстовите им са силни, а пеят са на два гласа, нали? И просто хората ги са влюбват в тях. Да. И времето го показа, че те наистина останаха като голямо качество тези дуети и песни. Нахвърлил съм няколко дуета, но имам голямо желание, тъй като виждам, че той вече си прави сам неща и иска да си върви по негов път.
нали, аз му помагам, но нормално е това, да си търси той негова си. Ами да, защото ниша, пък да, в крайна сметка той усеща и какво и на него ще му лежи. Точно, нали, ти така можеш да мислиш, че нещо на теб да ти пасне, но пък на него... И ние имаме 4 записани дуета, 2 от които имаме да, в Укор TV като видеоклипови. Желанието е поне още поне 1 или 2. Стари песни съм нахвърлил македонски, още не съм решил кои, затова не мога да кажа, да не излъжа зрителите. Но поне една песен се надявам до есента да има в ефира на Фулкор ТВ. А старите шлагери, какво се случва старите с тях? Старите шлагери, с теб сме говорили много пъти, че те ми са си на сърце. Също, значи ако не успеем в тия трудни времена да направим дуета, ще направя, имам стари шлагери, които мисля да направя един мой авторски сега. Защото мисля, гадство, че да, ти така някакси в тази ниша много сериозно да, влезе и хората много добре те възприеха с тези песни. Говорихме си с Петър, че тая година може да, да направи един стар шлагер, да се върна малко към първото ми лице, да, тъй като от доста години не съм правил стар шлагер, а хората си ме знаят, нали, като точно, изпълнител да, на стари да, шлагери. Но имам песни записани, мислим да запишем и нещо, нали, ново, като дует, но като цяло мисля, че трябва да наблегнем повече, да му помагам да си направи да, той негови песни. Какви песни на теб ти харесват? Какво така усети, че ти лежи във времето? Кое повече ти харесва? Защото и какъв облик ти искаш да си създадеш? И определено най-ми лежат и най-ми харесват народните песни от македонската да, фолклорна област. Определено. Поне сега на този етап в тази област ще се насоча. Нали, не изключвам, когато съм сам, обичам да слушам и шлагерни песни, да, и други стилове, не само македонски, но лично за изпълнение на песните македонските. Откъде ги черпиш песните? Откъде така идеи и ти идват? От всякъде. Слушаш, откъдето, да, откъдето да, можеш. Особено вече в днешно време е супер достъпно да, да се слушат и много стари записи, които са изпълнявали само от един човек. Да. Слушам, когато имам свободно време, вечер, най-вече след работа, сядам да слушам. И така нахвърлям съм си много песни. Само време, време трябва да, да се реализират. А и ние сме, искам да вмъкна, че ние сме наследствено обременени. Да. Наследствено, тъй като ние сме фамилия Очкунови. Моя баща и моя чичо бяха един мъжки дует и знаем много песни от тях останаха да, във времето. И може би, естествено говорили много пъти гена, да, нали, той си... това, което е останало в нас. И ами виж колко хубаво, защото още в самото начало, когато преди много години, още да не казваме колко, ама поне има, има няма 10-11. Да, да, да. Като говорихме в самото начало с теб и ти тогава изобщо нямахте идея да правите дуети. И сме си абсолютно, говорили да, и ти ми да, каза, абе, то ще е хубаво и сина ми да пропея, обаче... Ние сме си говорили, че той въобще, той се беше от... учеше, нали, да, компютри, да, точни ти, науки, дори математика. Дори самия ти не предполагаше, да, че той ще има желание. Той в един момент, преди 5-6 години, тръгна с мен, почна да ме озвучава, да ми помага и се запали. Той го имал в него, но просто... Така е му е дошло време. Да, време е трябва. Сега, горд ли си така, като го виждаш и него, че върви много по тези? Много съм горд и друг път съм казал, че пожелавам на всички хора, колеги, да изпитат това децата им, внуците им, близките им, да бъдат като тях, нали, не като тях, но да тръгнат така, по този да, път някакси да правят това, което им да, харесва, а то е същото, което правя и аз. Да. Нали, той си има професия, има си друга професия, но пей, отдава му са, винаги е с мен по участие, ставам и пеем заедно и виждам, че има желание, има и възможност. А и хората предполагам, че много ви се радват. Радват му се, даже някога като ти да без него случва са той да ангажира. Петя няма ли го, Петя? И много, почти 99% сме заедно. Плащата много мома за лук.
се научило лудото младо да пие. Пие и плашна да много мова за люби. През годините нямаше така, беше се скъсала някакси тази нишка, нали, родителите работеха, пееха, да, и някакси да, децата да. В друга посока. Сега, от, така, може би от 2-3 години се наблюдава едно връщане и много тук сме и канали, така по двойки ги каним, да, родители да, с деца, да. Които започват да пеят, което означава, че някакси има предаване и това нещо няма да се скъса тази нищо, защото ето ти каза, че и от ти от твоето семейство, така си да, се запалил, от твоите родители и сега и него и се надяваме пък и това нещо да се предава, то така се е предавала музиката във времето. Значи с течение на годините, аз много пъти съм го казвал, не ти трябва като мен да пе, може би и други колеги са го мислили. Всички нали? Мислят, че няма някой, който да е казал, стани като да, мен, няма да. Такъв, значи смисъл, такъв случай не съм чула до сега. Ние българите, това си не на нас народопсихология да си жалим децата, а сега да ни са мъчинали. Да. Точно. Много разсъждават по този начин. Да, да. Ако може да мога по-лесно, нали? И аз годините съм гледал... И дори да е по-сигурно, защото ето виждаш и какво време идва, точно че така. Абсолютно не можеш да си направиш план за една седмица напред, камо ли за цяло година. И затова съм държал той да си се изучи, да си вземе професия, да си има, защото някога виждаш какво става. Идва един COVID ненадейно, обърква плановите и човек, ако няма нещо друго край, няма какво да... как да живей. И много пъти преди 2-3 години съм му казвал, учи си, ама трудно, не е толкова, смисъл, ходим по нощи ти пеем, ти знаеш, ти също правиш предавания, да, виждаш да. Събори, частни партита, градове от едно място на друго, а не винаги е толкова лесно. Да. Нали? Сблъсква се с много хора. Той иска едно да пееш, другия иска трето. А трета е четвърто. Не винаги може да им угодиш на всички вкусове. Да. И е малко така тежка професия. Не може да се каже, че някой като каже, а вие дигате микрофона и пейте. Не е така. Не, просто хората виждат хубавата страна. Бляскавата страна. И това пък не е лошо, защото в крайна сметка... почти няма професии. Ето той предполагам, че и Петю го видял и затова може би аз като и като съм наблюдавала, това може би влече постоянно и така човека, особено ако го има в себе си, защото тръпката, удоволствието, това, че радваш хората и ти на момента можеш да го видиш, че този човек му харесва точно тази песен, така. Защото в другата работа много трудно може да видиш такива резултати. Да, много пъти съм го казвал, гледай си твоята си работа, имаш си хубава работа. Не, баща ми, аз си, добре, що ми искаш, аз ти помагам, нали, каквото мога, ще бъда за теб, каквото мога, ще ти помагам, но виждам, че той не се отказва. Кое е качеството, което ти е помагало на теб лично, в твое качество, което ти е помагало времето? Моето качество е било постоянството. В годините и с теб сме коментирали други предавания. Аз имам един такъв в себе си характер, че като кажа нещо, трябва да го изпълня, иначе изпитвам някакъв срам, ако не си изпълна някаква дадена, нали, нещо, да не си изпълна дадена дума. Както казват, казана дума, хвърлин камък. Да. И в годините това ми е било постоянство, полека, песен, 2-3. Петю, при тебе? При мен е, може би, търпение. Търпение. Защото, да, търпелив съм, изчаквам си нещата. Какви са недостатъците според теб в тази професия и кои са позитивните неща? Значи недостатъците, напърво, веднага ми идва на ум времето, което не можеш да виждаш близките си. Има предвид по празници, винаги ти си на работа, трябва да веселиш хората, които всъщност са със семейството. Да. Това мисля, че е един от най-големите недостатъци. Друг недостатък може би е не толкова голямата сигурност. Защото, както споменахме, в създалата днеска ситуация... Днеска може да работиш утре. Точно така, абсолютно. Позитивите... Повече за мен се мисля, много, че не. За мен са много, защото баща ми, например, това му е начин на живот. Това му е единствената професия. Той го вижда от една страна, докато при мен това е друг свят. Аз през деня, примерно, в
между 9 и 6 съм на работа, съвсем други неща върша. И когато трябва да петък, събота да ходим на участие, за мен това е едно... Това е празник, нали? Празник, абсолютно. Аз там избягвам от ежедневието и се пренасям на друго място и ми е страхотно. Близки ли си станахте покрай пеенето? Били ли сте винаги близки и така това сближава ли? Да, били сме, защото той ме е единственото дете. И особено за бащите е гордост да имат момчета, още повече. И винаги сме били, като малък съм го водил по мачове, заедно сме ритали мач, той беше много запален спортист, също сега продължава да си тренира, нали, както всички млади хора, фитнес. Да. Водил съм го винаги с мен и той като малък пас сме коментирали, че пееше така, имаше няколко изяви, после изведнъж спря, но явно това то си го идва отвътре. Искам само да уточня, че когато казах, че пеенето не е лесно, имах предвид, че тъй като през годините аз съм пял много и по ресторанти, почти всяка вечер, и че е уморително, много няма е уморително. Какво да се лъжим всяка вечер. Това е работа, която много ще използвам, не знам коя дума друга да използвам, но наистина амортизира точно човек. Така. Защото ако си представиш, че ти пееш 3-4 дни в седмицата, това се... Денят ти започва от 6 вечерта и продължава до другия ден сутринта, нали, точно някъде. Точно така, голяма школа и, обаче. Да, и това нещо никак не е лесно. Да пееш, хората просто, пак казвам, те виждат отпред да. красивите неща, а пък и аз си мисля, че в тази професия не трябва пък и да се толкова изглежда, че е трудно, значи нещо не си да, си свършил да, да. Добре работата. По принцип на нас не ни е трудно, защото аз и като съм си вкъщи, пак си припявам и да отида на заведение с приятели, да не съм на участие, като се развеселим, пак почваме да си пеем. И може би за... Сега вкъщи, като няма публика и работа, запазваш ли тренинга? Гледам много на телефона, постоянно съм на YouTube, колеги, музики слушам, нали? Просто така приятно ми е да си слушам, някой път виждам нови неща, някаква песен позабравена, ни се спомнял с години, извинаш някой спее, а виж какво останало, нали, с нов аранжимент. Има и добри неща в тия трудни времена, когато човек може да научи нещо ново. Свирам, играм и плача. Твоят ли го гледам всекой път, ле-ле-ле. И на тебе долговити вракям яс, ле-ле, офама, ле-ле-ле. И на тебе долговити вракям. Как според теб се развива музиката през годините? Защото сега можем да кажем, че последните 2 години има една сериозна мода на авторските песни. Прави се, направо бълва се авторска музика и то в огромни количества, огромни количества. Какво се случва с народната музика? Вече няма такива песни, които да се пеят ли? Изчезнаха народните песни и започна авторска музика и доколко тази музика според теб ще остане във времето? Значи, хубавото е останало през годините и сега се пее. Аз ти казах и преди малко, че македонската песен е може би на върха, да не прозвучи нескромно, други жанрови да се обидат, нали, и други области, но македонската песен е останала на върха заради популярните песни и текстове от годините. Били горбечийски, любовни, пей са за мъка, за раздели. И сега, ако човек си направи труда да отиде в едно заведение и да има сватба или някакво тържество, без тия хубавите македонски песни не минава. Има между тях авторски, които са останали, но ако те са 10% според мен, 90% хубавата доказана песен, игривата песен с хубавия текст, който останал в годините, той остава, нали, да се слуша и да се харесва. Може би от тия новите авторски песни след време ще се отсеят хубави песни с хубави текстове и ще останат. Аз също
в репертуара си имам мои песни, тъй като много пъти сме говорили, на мен ми се отдава да измислям текстове, нали, и съм си направил няколко авторски песни, даже имам стар шлагер мой авторски, който съм записал и може да след време да направим видеоклип, както мисля. Но доказаната песен се е доказана с годините. Хубаво е, нека хората си правят авторски песни, да се изявяват, да върват нагоре и времето ще покаже и по читателите и публика. Но те правили ли се такова нещо? Когато си слушам музика и чуя авторска песен... Веднага ли я познаваш? Да, разпознавам, че е авторска. Когато е хубава песента, казвам си, е браво, много хубава песен са направили. Нали? И по този начин изпълнителя си изпъква само, само той си. Но от друга страна смятам, че човек и един изпълнител трябва да премине през автентичното, през популярните песни. Да. Защото... Да си извърви пътя. Точно така, малко или много трябва да... Трябва да усети какво се е пяло, да има опит, да... Да разбере материята на народната. Да узрее, да узрее. Да, да. Да, и вече в един етап от време, то човек сам ще си прецени дали е готов да създава авторско. Експериментира ли ти се? Може да се мисли на тази, на тази посока, но времето не е, да е момент, с... момент, не е в този момент. Всичко трябва да е с мярка, защото да. Наистина чувам... А кой определя тая мярка? Това винаги го питам, защото много е странно да... Кое слага точката и казваш, че след това си прекрачил границата? Защото значи, е много... На първо място, според мен, самия човек. Ако ти си решил да се занимаваш и да правиш качествени неща, ти самия трябва да имаш чувството на... да разбираш кое ще се хареса и кое не. Но ако... Нали, нормално е в някой момент човек да избяга от тази граница и идва на първо място близки, а и дори самата аудитория, тя си показва дали тази нещо е хубаво. Дали ще приема, да. Да. Но искам да кажа, че последно време виждам много, правят се колаборации между различни стилове и вмъкване на фолклорни. Точно, да. Аз за това те питах дали в тази посока ти си така експериментира, защото виждаме, има доста, примерно хаос с фолклорно и то типично фолклорно пеене, нали? Двете неща са вмъкнати. Има доста сполучливи проекти, които вече така даже излизат извън границите на България. Определено. И са доста популярни. И дори по клубовете ги пускат. И това от една страна е добре, защото... Популяризира се в народната песен. Да, да, и трябва, тя търпи трансформацията, така или иначе, да се адаптира, но всичко трябва да е с мярка. Нож две острията е, трябва точно, да се внимава. Да, да, да. Самото звучение е много променено за 40-50 години. Даже и по пътя, сега една стара песен, му казвам, 60-та година, кога е било, виж как аз звучава, без мен, нормално. Сега излезаха хубави аранжори, правят ги бързи, съвремени, лежат добре и не мога да познаеш тази песен, че тогава била, но тогава времената са били други, хората са ги пеели вечер на газените лампи, а сега точно, вече искат да. Като запееш и винага да станат да танцуват, да играят. Немой сине, срамота е и у Бога, грехота е, ние сме им кумували, кумували, дар дарували, ние сме им кумували, кумували, дар дарували. Леле недо, бяла ми недо, леле недо, вакло ми агне. Леле недо, бяла ми недо, леле недо, вакло ми агне. Тези бавните песни вече почти изчезват, които изчезват. Ти каза, защото те са... Ако изпреваря въпроса, ще ти отговоря. Аз болидувам за тия песни. И предишния път ти казах, само да съм жив и здрав, ще си направя един албум 10-12 без мен. А, ти даже 10-12, аз ще бавни песни. Една-две ще да ти кажа. Ти... Аз имам записани 2-3 бавни песни, но така, за напред може, ако правя нещо нов проект след време, да включа, нали? Лошото става, че тези песни някакси и този албум става за много по-ограничен точно кръг така, от хора. Да. И аз за това си мисля, че и хората чак не ги записват до такава степен на такъв тип песни, защото
този момент ти ограничаваш. И както ти каза, че когато те канят на рожден ден или на, на сватба или на каквото и да е, няма кой да ги слуша тези песни. Те са за концерт, за зала, да, хората да седнат, да те слушат, да те оценят, да те ръкопляват. Какво се, защо така се промениха според теб нещата и хората някак си изгубиха навика да ходят на концерти, да ходят в зала, да си купят билет, да седнат, да слушат, да гледат, да имат някаква друга сетивност? Аз ще отговоря веднага. Промениха се нещата, защото в последните години много клубове и по танци излезаха, което е радващо, да, че традициите се възвръщат, че се наблягат на тия танци, на тия неща. Много млади хора и по-възрастни хора вече играят танци, танцуват. И ако ви е правил впечатление, преди години много не се танцуваше така по празници, да, хората се страмуваха. Да, да, да. Сега хората са по-отворени, живота стана по-отворен, навлезаха и технологии. И на даден концерт на град или на събор, гледаш, винага се фащат и играят. И те самите хора знаят хора, знаят да играят вече най-различни стилови, да, хора. Да, да. И оттам вече идва интересът. Той не може да стои в залата. Абсолютно. И да ръкопляска, да, и да гледа, за съжаление, защото това, както ти казваш, това е съвсем коренно различен вид представление. Абсолютно. Ами ти си го изживял, надявам се и на Петю да му се случи. Ами. Защото самият ти знаеш, че тръпката е коренно различна. Ай, ти много добре знаеш, че в една зала хората нямат търпение, стават дори при седящите. Да, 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 нещо страшно е, да. И това може би промени начина на възприемане на тия песни. На времето ще дойде известен изпълнител, ще пей да го видят. И хората се срамуваха така. Сега живота се отвори и гледаш, оп, фанат са младите вече на хора и така трябва да бъде. Да. Ще дойде ли времето, в което ще се върне това нещо и всички ще стават? Аз сега като гледах няколко концерта и като гледам как хората на площад, как играят, да, как, да, са, да, ето така и направо чакра, и в зали на ти се струва, че се, нали, прекалено ти се струва, че са един до друг. Няма дистанция. Няма никаква дистанция и чак се притеснявам, защото вече толкова ни се промити мозъците с това нещо, че трябва да има разстояние. Ще се върне ли тази емоция според тебе? Емоцията, хората да танцуват по събори, по тържества, по общини, по площади, трябва да се върне. И ние сме самите изпълнители, трябва да даваме и пример, а и другите хора, че този вирус може да остане, както е било преди години, грип и други, да, нали, да, да, заболявания, да си знаем, че го има, да си има мерки, който да се вакцинират хората, да се лекуват. Да. Но това трябва да остане, защото живота вече става много... Много сив става. Не е хубав този живот, казвам го честно. Да. Да седиш постоянно вкъщи пред телевизора, Петя е прав, поне да знаеш петък, събота си някъде на участие, всичко отвътре, така те е едно приятно, шалитнеш, там сме, нали, отиваме там. Някакси липсата на общуване, точно това така, да се, да, събираме, това мисля, че най-много липсва на хората в днешно време и ставаме някакси много такива самостоятелни единици. Хич не ми се вяра в конспиративни теории, че някой от някъде иска да нас затвори, да направи такова общество, въобще не си го мисля. И се ми се струва, че това ще мине и виждам много добри неща и хората се понаучиха и може би за близките месеца ще се понаучат, че това ще остане, но ще е преодолимо, да, и хората да свикнат вече да се общуват и да се върни, защото много затворено стана до последната година. Какво ви си иска да направите? Да си има пак веселие, хората да си играят, ние да си им пеем и да, така, да забравим за това, защото аз съм сигурен, че след 2-3 месеца, ако всичко се оправи, хората бързо ще забравят, да, че една, да, година и си тръгнем по старите пътища. Искрено се надявам, че лятото ще пеем и ще се радваме, дано, дано, и хората ще се виждаме с тях.
но мисля, че оптимист съм, че ако дори да не съм толкова близко време, нещата ще се оправят. Петю, ти, какво така ти си иска? Песни? Песни, със сигурност, да, със сигурност. Значи, така надявам се тази година да имам завършени поне 50% от песните в бъдещия ми албум. Както казах по-рано, пролета ще вляза в студио и ще се работи определено тази година. И може би следващата среща тук преданието ще представяме албум. Дай Боже! Да, дай Боже! Надявам се, да. Пожелавам ви наистина работа, здраве и да имате възможността наистина да се срещате с повече хора, с вашите почитатели, защото това е нещото, което дава стимул, което така храни душата на всеки един изпълнител. Много ви благодаря и до нови срещи. И аз също искам да благодаря специално на теб, на целия екип на Фолклор ТВ, които сте ни прекрасни хора, усмихнати, лъчезарни. И за годините не се променихте, въобще в смисъл, променихте се, че си останахте такива. И винаги ми е било приятно. Благодаря, че бяхме твои гости и винаги ще се отзоваваме на покани. Добре сте дошли абсолютно винаги. Да ни представяте каквото имате, да си говорим и пак казвам, наистина се надявам в най-скоро време да можете да радвате хората, а пък така и вие по този начин да се радвате. Да. До нови срещи! Il giovotto nuovo